Американският гигант Garmin представи Nuvi 2589, един от новите си модели, предназначен за тези от вас, които не само искат да намерят правилния път, но да го правят с лекота и най-важното безопасно, свеждайки вниманието на водача върху устройството до абсолютен минимум. За тази цел производителят е наблегнал на редица функционалности, които улесняват навигацията, докато вие се отдавате на шофирането. Някои от тях са функцията Real Directions, която ви дава по-отчетлива навигация с действителни обекти като мостове, магазини, училища или бензиностанции, както и много други. Функции като Foursquare, множество популярни обекти, което прави по-лесно намирането на популярни места и адреси. Bluetooth позволява сдвояването на устройството с вашия смартфон, за да провеждате разговори направо през навигацията, без да се налага да сваляте ръце от волана, за да търсите телефона си. Функция за гласово управление на навигацията, реалистични 3D изображения на пътното платно с пояснения за начина, по който трябва да се пристроите, когато трябва да предприемете маневра, вместо да разчитате само на гласовите пояснения. Съобщения за натоварването на трафика, което ви дава възможност да променяте маршрута с цел да стигнете на време, без да се налага досадното дълго преизчисляване. Навигацията моментално ви изчертава новия маршрут и още много благинки, които ще разгледаме малко по-долу. Не случайно Garmin са едни от най-разпространените навигатори не само в България, но и по света. И това е така не само защото предлагат един наистина удобен за работа софтуер, затворен в качествено устройство, подкрепен с редица полезни функции, помагащи ни да се движим към целта по-лесно, но и защото закупувайки точно този продукт, вие разполагате с доживотна актуализация на картите, които безспорно се променят често и може да ги свалите напълно безплатно от сайта на производителя. В настоящия модел вие разполагате с подробна карта на България и цяла Европа. В кутията на Nuvi 2589, освен ръководството за употреба и гаранционната карта на продукта, ще намерите също и мини USB Data кабел, необходим за връзката с компютър, мини USB Car адаптер и стойката за предното стъкло. Направи ни добро впечатление новия дизайн на стойката, която не обхваща навигацията в горния и долния край, щраквайки се в дълбнатини, направени в корпуса за тази цел, а вече е по-малка и се кликва стабилно и много по-удобно в центъра на задния панел, като по този начин е невидима и не остава неприятни следи по корпуса вследствие на прекомерната употреба, за разлика от по-стария вариант, в който обхващаше цялото устройство. Още първият допир с устройството остави в нас впечатление за изключително качествена изработка. Конструкцията на Nuvi 2589 е изградена от висококачествена матирана пластмаса, приятна на допир и не поемаща никакви отпечатъци от пръстите ви, приливаща в ергономична форма с удобен захват, приятен заоблен завършик към краищата и прекрасен пиано блек финиш в горния и долния край на устройството. Захванат с 6-грамни болтове, корпусът стои изключително стабилен без никакви луфтове, както изобщо не подава с кърцане и пукане дори на много сериозен опит за усукване с двете ръце. Power бутона е поместен на задния панел, като при захват на устройството с двете ръце той се усеща точно на показалеца на лявата ръка. Това също ни направи много добро впечатление, тъй като смятаме, че не е нужно той да е видим по краищата на корпуса, а е необходимо да я включите само веднъж и вече ще го правите с лекота винаги без да го търсите. Малко по-надолу от дясната страна е поместен USB порта, който се използва както за захранване на навигацията, така и за свързването с компютър, което е необходимо за трансфер на данни и актуализацията на картите. Впечатление прави също сериозен говорител в лявата част на задния панел с ясно изразен отвор, което със сигурност ще ви изненада приятно, когато чуете гласовата навигация, която вече е доста по-отчетлива с плътен тембър и кристално ясен глас. Предният панел е изцяло зает от 5-инчовия капацитивен дисплей с двойна ориентация и мултитъч, а под него гордо блести логото на Garmin. Дисплей е изключително чувствителен и реагира мигновено на дори най-недоловим допир с пръст. С резолюцията си от 480 по 272 пиксела и диагонал от 5 инча той ще ви смае с ярки изображения и достатъчно място да побере куп информация като трафик контрол, скоростомер, данни за маршрута и много други, без да пести от мястото на картата. В долната страна на корпуса е поместен слота за microUSB картата, с която може да разширявате паметта на устройството. Единственото, което може да забележите гледайки срещу навигацията, освен дисплея, е микрофона, който обаче е успешно прикрит и почти невидим в рамката на дисплея. Чрез него ще провеждате разговори посредством сдвояване с вашия телефон или ще можете да управлявате навигацията чрез гласов контрол. Крайното впечатление, с което останахме след като първоначално се запознахме с външния вид, е, че се бяхме докоснали до един наистина съвършено изработен продукт, с изчистен дизайн, на който безрезервно бихме се доверили.
Софтуера на Nuvi 2589 е запазил традиционния си интерфейс, но с малката и същевременно съществена разлика, че вече изглежда доста по-изчистен, така както повеляват новите тенденции в дизайна. Без заоблени рамки, без преливащи цветови схеми, стъклени или прозрачни елементи и така нататък, а с ясни текстове, елементи и икони, придържайки се в един или най-много в два цвята. Ние потребителите отдавна сме осъзнали, че изчистения вид и свеждането на цветовете до един и нюансите му не само изглежда по-добре, но и работи по-оптимизирано. Това, с което новия софтуер наистина закова вниманието ни, са някои нови функции като Foursquare и Real Directions. Foursquare ви предоставя огромна база от данни за популярни обекти, намиращи се в близост до вашето местоположение, които биха представлявали интерес за вас. Това са бензиностанции, държавни учреждения, училища, ресторанти, кафенета, бизнес клубове, супермаркети и още много други. И всичко това в близост до вас. Каталога наподобява Google Now в Android устройствата, дори работи по-бързо. След като вече знае местоположението ви, навигацията автоматично сортира информация за намиращите се в близост точки на интерес и ви дава разстоянието и посоката, в която се намират. Ако маркирате определен обект и натиснете върху бутона "Давай", навигацията ще ви заведе до там с карта и гласово насочване. Интересно е да се отбележи, че Foursquare присъства в каталозите на Play, Google и App Store, което означава, че е наличен за Android и iPhone. След като веднъж го свалите, ще можете не само да отидете до там, но и да прочетете допълнителна информация като работно време, менюта, цени и много други. Необходимо е само да сдвоите навигацията с вашия смартфон. Относно самото сдвояване на устройствата, на помощ идва приложението Smartphone Link. То прави връзката между Nuvi 2589 и вашия смартфон, като това ви позволява не само да се запознаете в дълбочина с Foursquare обектите, но и да ги споделяте с приятели или просто да им покажете къде се намирате. Оттам ще можете да работите и с телефонни контакти, да получавате прогнози за времето, запазвате местоположения, достъп до спид камери и много други. За да провеждате разговори направо през Nuvi, е необходимо да я сдвоите с вашия смартфон посредством Bluetooth. Веднъж вече свързани, телефонът ви и навигацията ще се сдвояват автоматично всеки път, когато са в близост, стига Bluetooth да е активен и на двете устройства. След като ви наберат, на екрана на навигацията се появява съобщение за входящо повикване и бутони за приемане и отхвърляне на обаждането, придружени с звуков сигнал за входящо повикване. Тази изключителна функция е още едно доказателство, че от Garmin са искали да наблегнат на сигурността по време на шофиране. Какво още ли? След 900 метра тръгнете по рампата вдясно. С функцията Real Directions от Garmin са се опитали максимално да заменят стандартното ляво и дясно с действителни обекти, като преди моста или след бензиностанцията, за видите наляво или надясно. Real Directions е особено полезна в непознат град, където движението е натоварено. Тогава не ви се налага да се взирате често в дисплея, а е необходимо само да слушате. Функцията Traffic Control представлява канал с информация за трафика в градовете, който се излъчва на определена радиочестота. Nuvi 2589 улавя този канал и ви го предоставя на дисплея. А ако трафика засяга вашия маршрут, навигацията би могла да го преизчисли, за да ви спести времето. Впечатлението, което остави у нас Nuvi 2589 е разтърсващо, в добрия смисъл. Един продукт изграден отлично, с софтуер задоволяващ всички критерии, дори на най-претенциозния потребител. Hands-free, Real Direction, Foursquare, Traffic Control и максимално внимание върху пътя. Garmin Nuvi 2589 е един великолепен навигатор, на който ние вече се доверихме. Доверете се и вие.